Hello everyone. Excuse me, as I do have a cold today, but I wanted to get this information out as quickly as possible. First, I want to thank the former YouTube channel called Flat Balance for sending me this information last night. The Flat Balance channel doesn't exist anymore, but he still contributes behind the scenes. Now, this same person is the one who originally sent this interview of the former cosmonaut from the Soviet Union named Igor Volk. Igor Volk died in 2017 in Bulgaria several years after this interview that was conducted in 2014. Let's watch my old video. But now we have a Soviet cosmonaut who has said that we have never been to space. This cosmonaut's name is Igor Petrovich Volk. Mr. Volk even received the Medal of the Hero of the Soviet Union. I have included the translation of the interview, which you can verify by clicking on the CC button on YouTube. Now, please watch the interview. Все пак вие сте герой на Съветския съюз и можем да ви вярваме. Герой Советского Союза, мы можем верить вам. Вы знаете, вот ты сказал, что вроде чести космонавтов, что они не говорят о том космосе. А им говорить нечего. Я об этом кара космонавтите да говорят за това, което става в космоса. Те просто не знаят нищо такова. Ние не сме били в космоса. Ако някой твърди това, това не е вярно, не е истина. Това е поредната хипотеза, над която ще се наложи заедно с зрителите на въпросна гледна точка да размишляваме дълго. Хорошо. Добре. Это хорошо, когда това люди е добре, думают. когато хората мислят. Това ми харесва. Игор Петрович, благодаря ви за участието във въпросна гледна точка. Пожалуйста. Моля. We have an actual former cosmonaut whistleblower who said that we have never been to space. After I published that original video, we heard every sort of excuse from the propagandists. I wish I still had that old channel that was terminated by YouTube because the excuses in the comments section were comical. Some tried to claim that it was mistranslated, but others came out and said that the translation was correct. The propagandists pretty much settled on the claim that Igor Volk was joking. And that's why this next interview is so important. The interviewer of cosmonaut Igor Volk back in 2014 was Stoichko Kirev. But this time, Stoichko Kirev, who is on the right, is being interviewed by the YouTuber Martin Karbovsky. These two men are well respected in Bulgaria. Now, this interview is only 6 days old. That means that this interview was 9 years after Stoichko Kirev interviewed Igor Volk. Let's watch a portion of this new interview. Не знам, братко, Кафка е казал, този свят не е толкова лош, защото е много лош, а защото е единствен. Къде ходим? О, колко... Колко, освен че хубаво и вярно. Ами, знаеш ли, за съжаление... Илон Мъск не е открил света, на който да отидем. И май няма да го открие скоро. И май нашия свят... Ще мина директно на конспирациите, няма да се водя по тук, по този план. Той е твърде любезен. Не дей. Бяха ли те на Луната? Бяха чушки на Луната. Аз ще ви кажа нещо, което мога да ме изложи. Нали? Гледах няколко десетки популярни филма, научно-популярни филма, документални. И вече съм абсолютно убеден, че никой не е ходил до там и американците са перфектни в една изключителна измислица. Ами аз правя документални филми. И ако трябва да покривам несъответствия, те непрекъснато изкачат несъответствия, аз знам, че няма да мога да ги покрия, особено за такъв голям мащаб, особено за по-дълго време. Минаха 50 години. Минаха ли? 65 години беше. По-малко ли са? 50. И в един момент разбираш, че ние нямаме технологията да отидем до там. И в момента. Аз не се шегувам. Може да ме обиждате, може да си мислите, че аз поудявам, но седнах, мислих, гледах и по време така седях и казах на един човек до мене, абе те май не са ходени там. Седя и мисля. Нещо. А винаги съм вярвал. Има и нещо друго, само тази края. Да. След това руснаците казаха, че и те са били. После руснаците замълчаха. Кой е бил всъщност на Луната от руснаците? Никой не е бил. Мой гост беше един от най-великите космонавти на Съветския съюз, Игор Волк. Да. Игор Волк остана в България
Той, за съжаление, и почина в България, няколко години след гостуването ми. Той остана в България седмица, че и повече, в което време бях с него и съм много признателен за това. Това е космонавта, който е може би с най-странна съдба. Този човек е изпитал всички видове самолети, произведени в света. Да. Този човек в частен разговор ми каза: ние в космоса не сме летяли. Обикаляме тук наоколо горните слоеве. Нали? Да. А в космоса... А Луната е в космоса. Да. И само това отговаря на този въпрос, над който и ти разсъждаваш. Ама ти каза, по твоя начин. Не са ходили Армстронг и... Марто, необходимо ли е някой да ти каже нещо директно, при положение, че дава ключа за... На повечето хора им е необходимо. Така ли? Руски космонавт да каже: ние не сме стъпвали на Луната. И да ми го каже при положение, че знае, че утре аз ще го изцепя в ефир. Единственото доказателство, което се опитаха да направят Mythbusters, беше, че пращаха лъч лазерен до Луната и той се върна, защото американците сложили там някакви огледала. Дрън-дрънта пляс. This confirms that former Soviet Union cosmonaut Igor Volk was not joking. No one has been to the moon. No one has been to space. We have all been lied to big time. Please share this information everywhere.